Да обмислям какво ще правим. Да се засилваме освен. Я нищо. Да се засилваме освен. И надолу към уния и да си хващаме лифчета. Хубаво. Давам на шус, докъде стигна. Ако я видя в дясно, ще гледам в дясно, ама надали. Карам по тебе, айде. Добре. Двата си избираш. Имам нужда малко седна. На лифта ще седна ли тук? Ако искаш дай в кабина тогава. Какво пада направи? Теле?
А это вот все, оно или бег лежит? Вай, то бы что его было? Ако искаш да ходим на кабина, се събуш. Не. Виж да от аз толкова се натегна по бухите, виж го просто. Еми... Ще го маха бе. Едва виж идеята на въжето. Брат. Колко ще събрах? И двойно салто. Ама, какво става някоя бабуна нещо? Ми дай излагаме една бабуна и как да забие в дълбоко сняг. През колко. Tuesday. А. Остатка. А как ты так скоро будешь устал? А ты будешь как так вот. Чай, что ты дали? Вчера се са впуснил за това, за кабинката. Маски разберех, че спаднал не разбира. Си се озабави се и си помислих, че ма чакаш на кабинката. Че ма чакаш на кабинката. Ага. Къде да е служа? В големия чоп. Най-големия, среди. Да. И тук е един среден глух. А, не, това е място. Ето тук от тега на лапа. Ама аз си доверен, али? Да. Ако искате да се пусти майляшко и в някаква кабинка е тега чулен. Продължавам да не съм доволен. Аз също. От ситуацията. Аз се разочаровах от черната писта. Ми... Една писта не сме карали където е било ясно. Да. Не мисля, че закъсняхме много. Предположение, че 8:30. Не бе. Берат и в 9 сме длина. Просто имаше сняг преди това. А, виж дърто, ако сещаш по пътя за ето лифт там на майк си в гъзъкът бях. Си нали мина на завучета пред една? Да. И тя падна след тебе веднага, тя много се обаши и падна. Като видя. И в този момент един засилен камен и аз малко скопитах, защото ще я да умина през скит, през предницата и той падна. Ама паднах заради едно момиче. Смисъл не, че паднах ми седнах по гъс, защото беше малко детенция и... Да, търси, че може да стане грешка. Може да е малко, но пак под 18. За затвор беше. Мазам ми краката, къде ви пистите. Това ми отби половината ден. В смисъл, до сега се чувствах супер, сега вече забрави. Що? Ми много по-леко ще карам. Получи като път много. Получих и крампа два. Той? Аз кампирата ми мускули. Той да ти са схвърли? Схванат ти, да. А краката е като цяло. И то горе бедрата. Кое значи, че съм натискал зверски тук на това. Ама ти, аз те гледам, че се мъчиш много кървинг да го караш тук, пък то няма условия за кървинг. Еми,
Също, аз го виждам, мен ми се искал... Го виждам, че... То... Ти нито виждаш и аз го кариш. Ей, това не видя това. Не падна лошо. Той не видял се тук, че аз нищо не виждам от камера. На магията. Е, ни оти, тук ли дойдам ви ли? Това е някаква черна ли? Няма се лъжа, аз съм... Още пет спускания да направя прибирик. Ей, какво кажеш? Аз ще си карам така или иначе, но няма проблем да цъкам. И се предпочитам за нещо. Направо ли спазвам? Ами просто може би, защото аз тръгнах по-напред и че... Евентуално да ме догониш. Не, не съм се опитвал. Аз не можех. Мисъл, много ми тежеш сега. Е, това аз го виждам и по сноуборда и като нямам и вакса, че е баяр тежък. На всеки един завой човек.